Ко правиш, бе? Бе, пусни ме, бе, ко правиш, бе? Стойчо, това ти ли си, бе? Мълчи ли, че... Гери, ко става? Нищо, добре съм. Добре. Сега мълчи, защото ти не ще стане лошо. Я не ми говори така, бе, кош е такъв! Виж, много добре знам какво става. Ко? Изобщо тук да не ми се пращат думи през теб. Кажи му, че нито думите му, нито твоите думи могат да ме върнат обратно. Ако имаше смело, щеше да ме викне да говорим само двамата. Иван те е накарал, нали? Ама не, аз просто отвличам. Това, миличък, няма как да стане. Ако ме искаше толкова, нямаше да позволя да си отида. Сега се сети за мен, а? Кажи му, че ако наистина ме искаше, нямаше да се държи като пълен идиот. Кажи му, че вече не ме интересува. Когато аз плаках, него го нямаше, сега е негов ред да страда. Знаеш ли кое е лошото? Че той ме взе за даденост, той никога не ме е обичал. Винаги е мислил само за себе си. Ама последно като си говорихме, той каза, че още има чувства към теб и е готов да ти прости. Айде, моля те, изобщо не ми говори за чувства, защото и ти си част от неговия цирк. Твърде късно е, моите чувства към него вече изтинаха. Изобщо да не ми се прави на жертва, той е виновен за всичко. Ама сигурно ти е казал, че аз съм виновна за всичко, нали? Ами не, аз само знам, че ти първо си му изневерила и той за това... Да, вярно е, изневерих му. Но знаеш ли защо го направих? Защото не получавах нужното внимание като жена. Айде сега ми кажи честно, ако ти беше на мое място, нямаше ли да му изневериш? Кажи му, че и да дойде да се извинява, няма да се върна. Аз повече втори шанс на мъже не давам, защото знам стойността си. Аз не съм за мъже, които се крият зад оправдания и жалки извинения. Кажи му, че всички негови игри ме отвращават. Времето ми е твърде ценно, за да го губя за някой, който не знае какво иска. Аз не търся оправдания, а уважение, разбираш ли? Няма да плача за мъже, които не заслужават сълзите ми. Той дори не може да се целува, бе, човек. Все едно целувам някое дърво, разбираш ли? Смисъл, дай да ти покажа. Не. Той ти си същия. Виж какво, няма да позволя да ме манипулира чрез теб. Ама не, той нищо не ми е казал, тези неща са си между вас. Ми тогава ти какво правиш тук, бе, бурсук такъв? Ама нали ти казах, аз просто отвличам. Знаеш ли какво, не ми се говори повече, аз си отивам. Ама не, чакай. Кажи му, че няма да стане така, както той си мисли. Ей, всъщност, знаеш ли, благодаря, че ме изслуша, почувствах се някак си по-спокойна и сякаш оценена. Извинявай, ако съм те натоварила, ако искаш някой път може да излезнем само двамата. Ами... Добре, значи направо ми звъни, когато си свободен, айде ще тръгвам аз.